Методи БГ и ще Как се играме... тича? Как се тича, бе? Вървиш с W, бе. Не бе, хакер! Играем с Методи едно срещу едно. Скоро трябва да влезе и Персян, ако ще играе с нас. Хакер такъв. Да, и да, както чуете, Методи ми вика хакер, ама както и да е. Това е друга тема. Методи, ти имаш ли нещо друго да казваш? Хакер. Добре, хакер. Къде си? Опа! Ой! И да, Методи с българското В, нали, нашето В, английско Б, се купуват оръжия, ако не знаеш. Как е? Аха. Гага, здрасти, как си? Добре, те. Радвам се. Къде си? CSGO. Бате! Оп! Не, честно ти ме стряскаш. Ти ме стряскаш. Хакер такъв. Добре, Персяне, ти ще влизаш ли или пак ще влизаш с хаковете? Перси пак е с хаковете, ма както и да е, добре. Аре бе, Методи! Излези, почва да стреля. Къде си, ла? Вкъщи. Давай! Хакер тук. Както виждате, Методи си изтегли днес като се е. Как се играе, бе? Ами с W, с D и тия копчета Как там. да шифти? Може да се шифти тук. Да, с Shift. Не става. Ходиш по-бавно, бе. Хакер, не, честно. Да, и той ме мисли за хакер, ама аз не съм хакер, всеки го знае, защото отива в YouTube, да. Да, хакер тук, знам, че това хакваш. Само ти сега ще изрежеш клипа, знам те аз. Ще скриеш хака някак си. Братче, спреш и да убиваш. Аз играя без звук, човек, и знам къде си, някой ми пише. Персяне, ако си ти, кажи просто какво има. Взе да му пишеш. Спами му, брат, спами му. Спами му, плиз. Той. Ле, ще умра. Ще умра, човек. Умирай, къде си? Умирай, ти казаха. Не, няма емоциони. Не, рън. Как да пресърза? Сер. Фак. Бате, как да се смена оръжието? Няма амунициони. Фак. Като натиснеш би, нали знаеш, че имаш едно 6, 7 и така. Това са ти амунициите си купуваш. Ако натисна Г. Диего, Какво га? Ето го и персито. Кажи. Диего, ще ми вземеш ли един Ghostbus, един си го дала, един SMS 15 стинки. Да. Аре, Това не са 15 стинки, повярвай ми. Той лъжи. Аре, то ти излезе, напротив, 15 стинки са. Get out the way, I say get out the way. Добре. Ще го запомня, бе, кемпър. Не, добре, 8-1. Боли му. То що се творила? Защото ще си взима гост после за 15 стинки, лад. Ама играме ярд, бе, човек, къде отиваш? Хакер такъв. Ама играме ярд. Какво означава ярд? Само на това, където първото убивах. Окей. И сега батите смазах. Взех си чудовище бате. Опа! Хакер! Брат, аре без хакове, а? Не съм хакер. Да. Така може да каже и баба ми, бата. Не знам, а ти сега ще умреш. Що? Чакай, бегна ми се, чакай, бе. И то прекалено бързо ще умреш. Къде съм, бе? Без това не... Аре, само ярд, бе.
Да, чакай, взимам си... А, не ми да си взимам оръжие. Се къснях. Бра. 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 Никаква крава, бата. Бра. Еми, бияте човек. Ами аз се предавам, бате. Аз току-що се стигне. Хайде! Давай! Давай! Той да не те чува. О! Брат, аре! Къде го взимаш това оръжие? Еми това е калашник, това е за терористите. Аре да се сменим Искаш да се сменим и ти да си това. Ми ти я знам, бате. Еми дия да знам. Да, ето хакер, бате. Ай, без так. Добре, натисни М и натисни едно. Да натисна М и натисна едно. Готово. Сега се самоубих, бро. Значи Б и после shotgun с SMG или какво? Нямаш нищо. Почваш от начало. Да факъм. What the fuck? Чучо, излез. Аре бе, пара, че ми се ходи до туалетната, бе. Хакер! Аре без ако бате, моля те. Моля те, не съм хак. Ако има хора, които ме гледат чужди, да не ги познавам, ще потвърдят в коментарите. Да, така може да каже и баба ми. Да. Аре, излиза, бе. Не, леко искам. Не! Да, хакер, репорт. Това е Рапорт вика. как те репорта, мора? Рапорт вика. Как да пише в чата? Не знам, не казвам повече. Аре бе! Аре, ти излиза, а? Как се пише в чата? Y. Готово. Бремен. Значи, репорт... Бате, къде Луков? Хакер по? Не. Убийте Саши. Репорт така... Хакинг. Сега да те видя. Няма такава команда. Вие тъпи ли сте, бе? Очевидно, да. Как да няма такава команда, бе? Добре, ти мислиш, че ли да дойдеш наистина обаче? Аре те на ушки ми искаш ли? Аре, излизай. Не, аз те виждам, но ме страх. Аре бе, човек, излез. Страх ме, ще ме убиеш. Аре бе! Страх ме. Проваждаш клипчето. Окей, 3. Готов ли си? Давай. 3, 2. От, къде си? Бам! Get out the way! Човек, казах, че играем ярд. Стига, брат. Ти под ярд знаеш какво означава? А как да се смена оръжието? Няма си да кажа, смена- защото не играеш ярд. Брат, за първи път игра! Добре, аре, тази вратка изпирам клипчето. Окей. Айде, давай. Аре, още една ще вратна. Аре, бързо обаче. Къде ето? Готово. Къде? Ай, човек, нали само ярд? Ау. Памника. Не, няма оръжие. Помощ! Бомбата. Фак. Бомбата ще ме спаси. Давай бомба. Давай бомбе. Давай. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Бягай! Фак! Yes! Трябва дефюзкито. Аз нямах дефюзкито. Какво бе? Още ли една? Още една. Още една ще вратаме, да. Окей. Този път аре идвам наистина.
Сега ще има... Fuck you, bitch. Аре, сега и тая и спираме видеото. Искаш? Че не играхме. О кой сървър сте? По принцип, Да, сега дойде бате. да, ние спираме видеото вече, то са идва. Добре хора. Добре хора, това беше от мене. Окей, Дано да ви е- репортнете главата в този сървър. Дано да ви В е долу в харесало описанието ще го видеото. има сървъра. Дано да ви е харесало видеото, аз бях С лайк Скроик. всички. Не бам се. Аз бях Скроик, Всички. с мене беше Лайкнете. Методи БГ Лайк не. И аз. и това Лайк. беше.